От ранни зори пред пункта на Български червен кръст в комплекс Хале се изви опашка. Чакащите за хранителни помощи са предимно мургави наши съграждани. Въоръжени и запасени с чували и торби, те вземат разпределените на всеки правоимащ по над 20 кг храни. 20 кг и 400, ориз 2 кг, захар 5 кг, олио 5 литра, леща 2 кг, конфитюр 1 брой, пчелен мед 5 броя, вафли 2 кучи и картофено пюре 5 кучи. До кога ще продължи раздаването на помощи? До края на декември. По принцип, при раздаването на хранителните помощи през последните години винаги има проблеми и напрежение. Преди време се оказа, че зрелият фасул в помощите е фуражен и негоден за ядене. Сега обаче бенефициентите недоволстват, че в този транш няма брашно. Доволни ли сте? Не сме доволни, защото ни дават брашното, само мед дават да едат децата. Защо? В предния транш нямаше ли брашно? Имаше, сега няма. Кой ще дами да едат децата? И другите хранителни продукти не са ли достатъчни? Не сами. Кой да даме? Ориз да едат, мед да едат. От помощ. Не. Защо? Тя да говори. Какво трябва да има? Брашно. И защо ви е брашно? Няма брашно. Нямаше ли предния? Имаше брашно предния. Колко килограма? 4 кг брашно. Защото няма брашно вътре. Само брашното ли е? Как? Брашното важно да ми трябва да готвя за децата днеска. То няма вътре брашно, децата гладни са. И пари ни дават, малко пари дават. И дават, тия продукти са без пари? Малко дават, много малко дават. Кой дават? Нищо ни дават.